добра среща на всички, които ни очакват. Дори и тези, които не ни очакват, да ни гледат. Пак добра среща. Ние пак сме на нашето място и сме ви приготвили много приказки и много песни. Да слушате, да се наслушате. Да започваме, както му е реда, с песен. Любима приказка ми е червената шапчица. Тая се мисли, ти се мисли за червената шапчица ли, ма Боже? Ела, вълчо, изяш ме. Обичам тази приказка наистина заради вълка. Те вълците са голяма работа. В наше село имаме вълчи празници и си ги празнуваме всяка година. Ето, у всеко село има вълчи празници и се празнуват всяка година. Първия е през февруари, втория през ноември. У наше село му викат на този празник още и Зверин ден. А в селото на свекърва ми му викат Куцулан или Натлапан. Той те всичките са едно. През тия дни жената престава да върши всякаква работа. Так му работа кът за мен. Аз и без това много-много не си падам по женската работа. Е, знаеме те ти по кво си падаш. Ти си падаш по пеенето. Да виеш кът вълчица. През тия дни жената не бива да шие, да тъче, да преде, да влачи вълна. Не бива. Не. Като дойдат вълчите празници, моята свекърва завързва ножиците ни с червен конец. Никой да не може да ги отвърши. Да. Освен, че са завързани, ножиците трябва да се дигнат високо, да не може нито едно дете да ги докопа. Ножиците може да се сложат и до иконата, ама пак да е на високо. И не бива да се чука сол по време на тия вълчи празници. И всичкото той се прави, да не може вълка да си отвори устата.
Аз знам, че по тия празници около огнището се лепи скал. И докато лепиш, казваш така да се залепат очите на вълка, устата на вълка и краката на вълка. И трябва тоя, дето лепи, да жуми и да говори и да се моли да се залепат очите, устата, гнозете на вълка. Оная година, кога ходихме в селото на свекърва ми, там празнуваха вълчите празници цели 5 дни. Последния ден, като почва да мръква, мажат вратата скал, за да не виждат вълците. Последния ден от тия вълчи празници се казва Куцулан. Куцулан, това е най-страшният вълк. Казва му се още и Вълча Богородица. И тая Вълча Богородица, тя заповядва на всички вълци. Аз знам, че на този ден не се пипа дори гребен. Той го научих, кога на тия вълчи празници рекох да се нареша, а свекърва ми скри гребена и цели 3 дни ходих ненаресана. Ау, че ти така си ходиш несресена, от как да знам, ма? Не е нужно свекърва ти да ти крие гребенчето. Някъде вълчите празници се наричат още рангелови празници. И траят 7 дни. Ама винаги последния ден е Куцулан на страшния вълк. И на всичкото отгоре този вълк е и куц. Да, аз знам една приказка за този вълк. Искате ли да ви я разкажа? Казвай. Дано да не е само като твоето пеене, защото ще я закъсаме. Някога дядо Господ дал време на вълците да ядат. Всички се спуснали да грабят кой овца, кой овен, кой вол. Един вълк бил куц. Та не можел да стигне на време и останал гладен. Видял той на едно дърво един човек, който берял круши и му рекал: ти си ми на късмет, тебе ще изям. А човека казал: ама аз не съм животно да ме ядеш. Айде да питаме дядо Господ кой е прав. А дядо Господ, като ги слушал, им рекал: кой каквото е срещнал, негово ще бъде. Куцулан е срещнал човек и с него ще се нахрани. И Куцулан нападнал човека и го изял. Бре, каква приказка знаеш? Косата ми настръхна. Ако и песните са ти такива, леле, мале, леле, леле. Моята прабаба ми разказваше, че по време на тия вълчи празници слагали верига на вратата. И тая верига стояла цяла неделя. И било да не може Куцулан да влезе в къщата. Аз знам, че по време на тия празници ни се преде, ни се шие, ни се тъче. А на първия ден сутринта на празниците взимаш една голема губерка с червен конец и зашиваш полата за една риза. И като те питат: кво шиеш, ма? Отговаряш: шия устата и очите на вълка. Ох! И после взимаш иглата и я забождаш тука, в пазвата си. А знаете ли, че едно време имало една жена, която хич не почитала тия празници. И взела, че закърпила дрехата на мъжа си по време на тия вълчи празници. И облякал си той дрехата, отишъл в гората за дърва и един вълк го срещнал и го захапал там, дед го е закърпила жена му. Леле, мале! Страшни са тия вълчи празници. Няма отърване от лошия вълк. Затова трябва да почитаме всички народни обичаи. Абе, що за живот ще е това, ако ние не почитаме това, дето ни е оставено от бабите и прабабите? Да чуем една песен и после пак ще си говорим за народните обичаи от нашите баби и прабаби. Yeah.
Жеко, има един брат, ама смотан. Пу! Ама се казва Андрей. И ние на Андреев ден правиме много голямо събиране. Че кога е то с Андреев ден? Нищо не знам за него. Имах аз един познат с такова име. Ами ти имаш познати с всички имена от цялата азбука. От А до Я. Така че, само гледай мъжът и да не разбере, мачеш ти се. Стъжни работата! Андреев ден се пада в края на ноември на черковния празник Свети Андрей Първозвани. Те ли? Ама не знаех, че има такъв светец. Какъв ще е този светеч? Кажете ми. Свети Андрей Първозвани е първият цар и градски епископ, проповедник на Словото Христово между славяните. Прей, какъв важен свети, а пък аз да не го знам. Е, това да не ти е народна песен, че да почнеш да виеш. Това са сложни науки, ги знаеме само тия, дето сме имали баби, прабаби, учени жени. Знаете ли, че този празник се празнува в чест на мечката? Как така в чест на мечката? Ма меч празник ли е? Не, не е меч и празник. Слушайте, сега ще ви кажа. Какво точно се прави на този празник? Рано сутрин в едно котле се вари царевица, кукуруз. Когато кукурузът е готов, се фърля през комина и се вика три пъти: на ти, мечко варен кукуруз, да не ядеш суровия кукуруз, да не ядеш на хората стоката. Аз знам, че в това котле се слагат от всички зърна. Слага се боб, леща, грах се слага, слага се овес, ячамик и кукуруз. И като се свари през комина, на ти мечко, за да се ражда после на полето всичко отново. Аз пък знам, че от Андреев ден почва да растат дните. Кога ходихме на сбор в Копривщица, ми казаха, че този ден там се казва Едрей. Едрей или Андрей е все едно. Да знаете, че някъде пукат царевицата и варят жито на този ден. И от той жито също хвърлят в комина и викат на мечката, викат и за берекет. Едно време, като се хвърляли кукуруза през комина, са викали: на ти, мечко, кукуруз, а на нас живот и здраве! Е, сега се сетих, че моята свекърва на този ден вари от всичко, дещо имаме. Круши, сливи, тиквено семе и после като хвърля през комина и вика: да си здрава, бабо Мецо! Боже, твоята свекърва се бамбашка, бе. Бе, тя не се ли види, че е станала дебела като мечка, не може да мине през вратата, защото много ядема, много и много пие. Тьфу, седнала на ти мечко да вика кукурит. Ех, той обичай едно време много се е правил. Моята прабаба ми е разказвала за него. Но, за съжаление, днес не се прави на много места. Хората са го забравили. И ние е добре сега да им го припомним. Трябва да поддържаме народните традиции. В тях има много мъдрост. Е, нали знаете, че аз си падам по мъдрите неща? Ти ли? Боже, ти си падаш по съвсем други неща. Но хайде сега да не си отваряме устата. На Андреев ден денят пораства колкото игла. И после почва ново време. По-добро. Ох, не знам кога ще дойде това по-добро време. Все се надяваме да дойде и все не идва. Само кога песни запеем, ми се струва, че отивам да живея в едно друго по-хубаво време. Хайде да послушаме една песен. Не видя ли красни
добре дошла. Е, много се радваме. Добре заварили. За мен е огромна чест. Че такава хубава певица ни е дошла на гости. Ма сега трябва всичко да си кажеш. Туй-юнуй за всичко. Първо ще те питаме за твоите родители. Чули сме, че от тях си получила любовта към народната песен, така ли е? Точно така е. Точно така, като всяко българско дете. И сегашните деца по този начин се възпитават в семейството. А моя баща е пел прекрасно и в село Осеново е живял като ерген. Когато е пел вечер, като се е връщал от седенките, в цяло село е хтял гласът му. И хората са казвали, ей, Хаджикиното коли минава. И сигурно всички моми са го искали. Да, най-вероятно. Той и аз пея много хубаво, то затова и мен много ме искат. Той не. Ех, Варна, Варна, хубава Варна. Разкажи ни как е във Варна. Във Варна е прекрасно, що се отнася до фолклора. Да. Има много традиции в тази област. Много училища възпитават деца, които вървят по пътя на народната песен, по пътя на народните инструменти. Така и при мен. Аз имам детска фолклорна студия Неранза, която е към Народно читалище Елин Пелин 1977. И вече 19 години вървим по пътя на песента с тази прекрасна детска група. Някои от децата ми вече тръгнаха по пътя на професионалното изкуство. Разкажи ни за твоите учители. Кои бяха те? Да. Те са нещо много свято в душата ми, защото още в четвърти клас госпожа Янка Митева от училище Иван Рилски ме покани в училищния хор. След това господин Радослав Данов, който за съжаление не е между нас, мина през няколко училища във Варна и прослуша дечица и ги покани пък да участват в детски хор към дом на учителя във Варна. Аз така се оказах в един прекрасен хоров детски състав, в който за първи път запяхме на три гласа. Имах солови изпълнения. Даже първото ми участие с Българска национална телевизия беше точно от този период в едно детско предаване. След това последваха щастливите срещи с Найден Найденов, който беше главен художествен ръководител на ансамбъла на ОКАСЕ, моите учители от института, Димитър Димиров, при който учих хорово дирижиране. Не искам да изброявам учителите, да не ги забравя от института, но и Митко Дянков, който пък беше хореограф, но с него и с господин Найденов и ние като изпълнителски екип създавахме първия ритуал сватба на фолклорна основа във Варна, който все още съществува. Препоръчвам ви да дойдете и да го видите. Какво е за теб народната песен? Съвсем скоро се замислих в тези смутни времена, че народната песен всъщност е моята съдба и моята сила. Имаш много албуми. Ма те нямат край, бе! Я кажи, коя ти е най-любимата песен? Ами, албум... Първият ми албум беше Ясно слънце. С песента Ябълка от Петрич гостувах на фестивала Пирин Фолк през 2004 година. Тя беше наградена с специалния приз на Министерство на културата. В следващия албум, който се казва Жарава, ние заедно с варненски екип и варненски музиканти, всички музиканти от ансамбъла на Македонския дом, Гоце Делчев, много аранжори. С албума За любов и за щур късмет, в който пък има песни на един много интересен човек от Варна, казва се Георги Ковачев, който е автор на текста и на музиката. Реализирахме много песни, които са по обредния календар на българина. Песни, посветени на капитан Петко. Много тясно работихме с Иван Демиров, с Христо Германов, поетите от Варна. Как да кажа коя ми е любимата песен, когато ги харесвам всички като мои деца? Цялата тази амалгама от задачи, от задължения не биха били възможни, ако нямах зад гърба си прекрасното си семейство. Моя съпруг Димитър, моите синове Николай и Делян и моята чудна внучка Дея с най-маничкия ми внук, който се казва Марин. И дай Боже те да продължат
традицията. Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Следващия път ще ви изпея някоя песен. Нищо, че моите сестрици ми казват, че вие кът вълк и че кът запея панера в селото се разтурва. Никой не може да угаси желанието ми да стана народна певица. Тегли ма изкуството и това си е. Айде, до новата ни среща. Останете си със здраве.